Здравейте на всички! Сега в момента се чуете какво подявалите правиш CSGO Double. Също това не е CSGO Double, това е някакъв сайт, който буквално са откраднали нещата от CSGO. Добре, да речем, че са направили сайта по същи като CSGO Double. Но, знаете, че в CSGO Double спряха рефералите, което е много шибано, защото сега не може да взимате безплатни точки и всеки простоти, бате. Но, сега го отвориха този сайт, който можете да си цъкате free coins, можете да си залагате и така нататък. Така че логвате се в csgopolygon.com, цъкате на free coins и пишете Venom 100. Опа, ето така. И като го цъкнете ви дава 100 точки сайта, с които може да си залагате и да си теглите някакви айтеми от сайтчето. И общо взето почти също като в CSGO Double, обаче всъщност все още работят тук коловете, което е готино. Залагат хора, няма чак толкова много хора, да. В смисъл има 200 човека онлайн в момента, които всъщност не са чак толкова малко. В смисъл има си хора в сайта. И работи много по-бързо от CSGO Double, което е много добре. Няма чак толкова дилей и такива неща. И плюс това, пак си ги има същите скъпи айтеми и простоти. И дори има и много ефтини айтеми. Плюс това стикери има в този сайт, не само... Защото в CSGO Double не може стикери. Докато тук има и стикери, които може да сядат, така че ако имате стикерчета, можете да ги депозитвате. Как се депозитва в сайта? Просто цъкате, опа, просто трябва да си намерите Steam Trade URL-то и ако зареди, разбира се, ще мога да ви покажа. Директно ви изпраща към Steam Trade URL-то, тук ако цъкате това, Remember, Confirm и зарежда ви веднага всичките простоти, всичките ви стикерчета и такива. Просто стикерите направо ги качвам в сайта, на мен така не че не ми трябват стикери. Така че цъкаме депозит, remember и изчакаме тук бота да да ни изпрати офертата. Отварям си през това време и телефона направо. И като цяло да, по този начин се конфърмва в сайта, можете да си използвате безплатните точки, сега влезнете, плюс това няма лаг, доста готино, аз все още цъкам в CSGO Double, де. Но ако тук така се съберат повече хора и направя някакви точки, може би тук ще се преместя да игра. Защото абсолютно същото реално, но е по-бързо и може и има много по-голямо разнообразие от оръжия, които можеш да адваш в сайта, докато в CSGO Double всичко ти пише траш, докато и тук ми пише на джънк ден. Примерно тия не ми дава гядна дабла и стикерите също, докато тук ми дава, което е готино. Аз ще им почти изчакам. Ай, бе. Бум. Акцептваме го. Мисля, сайта си е legit. Не да кажеш, че са го направили копия, нали? Което реално просто да ти пребаба всичко. В смисъл, сайта си бачка. Което е готиното. Сега ако реши да ми конфърмне офъра телефона, защото нали знаете, аз съм на Samsung и... Samsung е без чит въртон, просто няма втори като него. Сега ще ви покажа, че всъщност дава точки. Да не кажете, че има някакви измами глупости, ако е 1000 и нещо трябва да мяна в акаунт всеки момент. Край. Ебавам се, ето го. Добре. Това е клипчето, влизайте в сайта, разбивайте се, код. Тук горе е free coins. Не мога да използвате повече от един път, само това да знаете на акаунт, може да по един път. Така че може да си използвате и другите акаунти да си ползвате точките да си цъкате. Така че да, това е всичко от мен и чао, влизайте и си ебайте майката.